Добре, ами за да уложим времето на колегите, които се включиха малко по-раничко, мисля, че е време да започваме. Аз се казвам Детелин Георгиев и съм част от Отгоре екипа, като всички тези лица, които виждате в момента, мога да кажа също нещо за тях. Събрали сме се днес по един много хубав повод, който е дигитализацията на електронното трудово досие в организацията. Много се радвам да видя толкова много познати и непознати лица също. Благодаря ви много, че отделяте от най-ценния си ресурс, а именно вашето време. И с цел да не губя повече от него, ще дам думата на Ивет, която ще ни разкаже малко за едно трудово досие, но от електронните. Много благодаря за представянето. Не можем да отречем, че електронното трудово досие определено е сред най-актуалните теми за професионалистите в сферата на управление на човешките ресурси. И в постоянния процес на търсене на оптимизации на по-ефективен начин за работа, организациите неизбежно се стремят да намерят начин да управляват електронно всички документи, включително и тези свързани с служителите. Разбира се, вебинарът ще започне с кратко представяне на компанията и нашето HR портфолио, след което ще продължим с правната рамка и законовите изисквания за електронното трудово досие. Предвидели сме малко повече време за демонстрация на профайл Guru и DigiSign или така казано звездите на днешния вебинар, разяснение на видовете електронно подписване и разбира се Q&A дискусия в края. Та, без да губим повече време, някои от вас може би ни познават, с другите първо предстои да се запознаем, но нека да представя кой всъщност стои зад горосистемите, а именно IBS България. Повече от 20 години разработваме и интегрираме IT решения, които носят стойност и улесняват ежедневната работа на десетки хиляди потребители в България и по света. Портфолиото ни включва решения за управление на инфраструктурата, обработка на данни, както и разработка и модернизация на приложения. Имаме честта да помагаме за оптимизация на процесите на клиенти от всякакъв размер в почти всички браншове, включително в банковия, производствения и дори в държавния сектор. С екип от над 100 експерти и консултанти, разположени в няколко офиса в страната, смеем да твърдим, че сме пионери в безхартиените решения и именно поради това твърдение в сайта на системата ни за електронно управление на отсъствия Time of Guru, за която ще споменем след малко, дори можете да откриете и калкулатор, който пресмята стойността на процеса по хартиената обработка на отпуските във вашата организация. И след като споменахме Time of Guru, дойде време всъщност да представим цялостното Guru портфолио. Системата за управление на отсъствия може би е позната на някой от вас, тъй като вече 8 година е един от лидерите на пазара, а след повече от половин милион обработени отпуски в Time of Guru от потребители от стотици организации, няма как да не дойде и момента да помислим за оптимизиране на процесът по създаване на графици и отчитане на времето. Точно тук на помощ идва Time on Guru и прилежащия модул Timesheets, където всичко става само с няколко клика: създаване и публикуване на смени, както и изготвяне на дневни, седмични или месечни отчети. Разбира се, няма как да не отчетем и възможността за използване на Time Off и Time on Guru през мобилните им приложения. И така стигаме и до Profile Guru, който всъщност не е нов продукт, тъй като доста години имаме разработена система за управление на човешките ресурси, но Profile е подновената му и по-добра версия. А последната част от Guru портфолиото, но не и на последно място, е DigiSign система, в която електронното подписване и управление на документи е по-лесно от всякога. Разбира се, интеграция между всички наши продукти е възможна във всеки един момент. Днес ще поговорим малко по-обстойно именно за Profile Guru и DigiSign, които заедно можем да наречем оптимално, ефективно и законосъобразно електронно трудово досие. Основният регламент, който се отнася за целия Европейски съюз, е регламент 910 от 2014 година относно електронната идентификация и удостоверителни услуги. Предшественикът на Закон за електронния документ и електронните удостоверителни услуги се казва ЗЕДЕП или Закон за електронния документ и електронния подпис от 2001 година, като през 2017 се преименува на ЗДУ. Може би най-важната основа, на която всяка система за електронно трудово досие трябва да стъпи, е именно наредбата за вида и изискванията за създаването и съхраняването на електронни документи в трудовото досие на работника или служителя от 2018 година.
Спазването на всички изисквания на българското трудово законодателство е изключително важно, за да се гарантира валидния правен резултат от воденето на дигиталния архив на трудовите досиета, чрез което се осигурява и сигурност за работодателя и за неговите работници и служители. А наредбата за вида и изискванията за създаване и съхраняване на електронни документи дефинира изискванията към информационните системи, най-важните от които са именно двуфакторна идентификация, отчитане и удостоверяване на времето за настъпване на факти с правно значение, създаване на историческа справка за всички движения, свързани с въвеждане на документи в трудовото досие, както и извършваните операции. Установяване на лицата и електронните адреси, от които са извършени операциите, проследяване на историята на отпечатани и предоставени преписи на хартиен носител, получаване и изпращане на документи чрез услуга за електронна препоръчана поща и най-вече осигуряването на непрекъснат и безплатен достъп до електронните документи в трудовото досие на служителите. При внедряване на система за електронно трудово досие, работодателят трябва да включи и определи в правилника за вътрешния трудов ред редът и начина за уведомяване при създаване и изпращане на електронни документи, както и да конкретизира документите, които ще се създават и съхраняват в трудовото досие, като това могат да са едностранни документи, създадени от работодателя, едностранни документи, създадени от работника и двустранно създадени документи от трети лица. В трудовия договор или в друга писмена форма, например декларация съгласие, страните трябва да дадат изрично съгласие да бъдат адресати на електронни изявления относно факти и обстоятелства, свързани с трудовото им правоотношение. Ако трябва да опишем профайл Guru с няколко думи, това ще са достъпна и лесна за ползване HR платформа. С нея управлявате и поддържате цялата необходима информация за хората в организацията, като профили, екипи, отдели, иерархия, компенсации, придобивки, оценки, знание, обучения и документи. Всъщност 80% от описаното за системата за електронно трудово досие на екрана можем да обобщим като без необходимост от хартия, напълно дигитализирана и ефективна. След като изброихме характеристиките, е време да дам думата на колежката Ахинора, която ще ви демонстрира нагледно интерфейса и възможностите на системата. Благодаря ти, Иве. Здравейте всички от мен. Само да споделя един екран. Дали виждате? Да ми потвърдите. Виждаме. Да. Чудесно. Това е началният екран. Полето за достъп. Както виждаме, всеки служител влиза с имейл и с парола. Нищо сложно. Системата е изцяло веб базирана. Не е необходимо да се инсталира предварително някакви допълнителни софтуери. То разбира се, ако в компанията има активна директория, може да се синхронизира с профайл. Първият екран, който ни посреща, е моят екип, като тук виждам членовете на отдела, в който съм аз. На първо място, разбира се, е ръководителят, който е означен с звездичка, след това е моя милост и колегата Найд. Какво може да види един крайен потребител, който няма никакви специални администраторски права? В случая аз искам да видя профила на колежката Мария. И това, което системата ми показва, е нейната визитка, като тя е изцяло редактируема, предварително задаваме каква информация искаме да видим в нея. В случая виждаме нейната позиция, мобилният телефон и имейл, за да могат да се свържат с нея. Локация, от която работи офис София, кой е нейният пряк ръководител, рождената и дата, ако има някакво представяне, което тя иска да сподели нещо повече за себе си и кои са основните отговорности в организацията. И сега да преминем към моят профил. Както казах, имаме различни дефинирани роли в профайл Guru. Аз в момента ви показвам изгледът, който виждам като администратор, затова имам толкова много полета отстрани и имам достъп до абсолютно всичко, но крайният потребител ще вижда само своето собствено трудово досие, тъй като работодателят е длъжен да му предостави постоянен достъп. Но той няма да вижда профилите на своите колеги, няма да вижда личните им данни, няма да вижда техните документи. Единствено администраторите, ръководителите могат да управляват тези данни на своите съответни подчинени. Първият етап контакти, в който виждаме основната информация за лицето, виждам своите имена, служебният ми имейл, мобилният телефон,
вътрешният телефон, стационарният, съответно, ако има такъв в организацията, откъде работя отново в офис София и спешен контакт, ако съм предоставила такъв за връзка в извънредни ситуации. Най-отгоре виждаме моята позиция, служебният ми номер в организацията и статусът, който изпълнявам в момента. Аз съм работещ, като той би могъл да бъде напуснал в майчество и други. В тази работа виждаме абсолютно всичката информация, касаеща се за правоотношението. На първо място виждаме видът договор, дали е трудов, дали е граждански, дали е за определен период от време. Виждам организацията, в която работя аз, виждам отделът и своята длъжност и кода по НКПД, съответно кой е моят ръководител, който видяхме по-рано в секцията моят екип. И в случай, че имам позиция различна от тази, която е по кода по НКПД, тя също може да се впише тук. Виждаме информация за кост-центъра. В случай, че самият ми отдел е разделен на няколко подекипа и състава, това също може да се упомене по някакъв специален начин. Къде работи отново в помещението на работодателя, дали работи от къщи, дали работи в друг офис. В случай, че лицето има намалена трудоспособност, може да се впише решението и решението за телки, до кога е валидно то. И кандидатура от, ако някой от колегите ме е препоръчал, тук може да видим неговото име. Следващия етап договор. Виждаме отново вида на договора, номерът, основанието и някакъв коментар по него, датата на подписване и на постъпване, в случай, че те са различни, тъй като това също е възможно. Стандартно колко е изпитателният ни период, 6 месеца, периодът на предизвестие, в случай, че трябва да се раздаде с компанията по една или друга причина и брой часове в работен ден. В стаж виждаме колко време работя в организацията спрямо датата, която съм упомената за постъпването и ако съм отбелязала някакъв релевантен стаж от предишна организация, в случая аз съм отбелязала предишен стаж 2 години и 17 дни, след което системата на база въведените данни изчислява общия трудов стаж преди и съответно стажът ми в компанията. Следващия етап възнаграждение. Тук виждаме обща информация за моето възнаграждение, нетното, основното и брутното. Виждаме също история на промените, за да можем да следим кога е променено възнаграждението на даден човек, кога е бил повишен, ако има някакви други възнаграждения, следната промяна, която е направена. Часова ставка, съответно, ако се изплаща извънреден труд в самата компания и някакви бонуси. Като в следващото подтапче виждаме по-подробна информация за бонусът. Може да се вкара подробен запис, кога е изплатен бонусът, каква е сумата, може да се добави коментар дали е коледен бонус, дали е бонус за постигнат резултат и така нататък. Разполагаме с опция за фишове, но няма да губим повече време за нея днес. Ако имате въпроси, винаги може да се обърнете към нас, за да ви разкажем малко повече за тази функционалност. Следващия етап е придобивки, като аз тук в случая съм се възползвала от мултиспорт карта, мобилен телефон и допълнително здравно осигуряване. Тези придобивки отново се вкарват на база това, което се ползва в компанията, може да включват ваучери за храна и всякакви други. В тази позиции виждаме всички позиции, които съм имала аз в компанията. В случая първо съм била на позиция Team Leader, на която съм била 3 месеца, но след това имам промяна към настоящата си позиция, която заемам от миналата година и съответно виждаме, че имам 11 месеца на нея. Тук пазим пълната история с всички позиции. И на предишни работодатели, както споменах малко по-рано, в случая съм решила, че тази позиция по някакъв начин е релевантна и съм я добавила към своят опит. На отговорности всъщност е това, което видяхте във визитката. Може да са неща, които са извадени от трудовата характеристика, основните задължения на всеки един колега. В представяне тук виждаме всъщност процеса по целеполагане и по оценяване на служителите, като всяка оценка и цел съответно може да бъде за различен период. Както ще ви покажа, абсолютно спокойно могат да се въвеждат всякакви цели, да се избират конкретни периоди, дали да бъде за цялата година, за половина, 3 месече. Може да се направи някакво подробно описание, да се прикачи файл, да се определи тегловният коефициент и начина, по който ще се оценява тази цел.
дали са постигнати конкретни проценти от нея, дали тя е с абсолютна стойност да или не. Като същото важи и за оценките. Тук мога да видя през различните години какви оценки са им поставени, като те могат да са пряко вързани с целта, в зависимост от това тя е изпълнена или не. Могат да бъдат по предварително зададени компетенции, на база ангажираност, ако искате да дадете право на служителя сам да постави оценка на своята работа или някаква обща оценка. В отсъствие виждаме директна информация, която идва от нашата система за управление на отпуск Time of Guru. В случая аз виждам информация, която съм имала за миналата година, че имам полагаем 15 дни, остатък 14, за да знам с какво разполагам. В знание малко по-общо, ако има някакви вътрешни обучения, които се преминават в различен период от време или пък външни, които служителя сам е искал да мине, защото смята, че са важни за неговият опит, те могат да се вкарат тук. Различни сертификати, които са придобити по време или извън време на работа, които са свързани с неговата позиция или някаква допълнителна спецификация, в случая основното образование, университета, който е завършен, придобитата степен, бакалавър, магистър, също могат да се прикачат файлове тук. И различните индустрии, продукти и технологии, с които всъщност борави лицето. И разбира се, за финал, езиците, които владее и нивото, на което ги владее. За ТАП документи ще говорим малко по-подробно след това, но сега до момента бих споделила, че тук са всички документи, които включва по отношението, трудовия договор, различни декларации, анекси, които са подписани, като на статус това, което виждате е връзката с нашата система за подписване на документи DigiSign, като тези са чакащи, защото са изпратени за подписа, този е подписан в момента. Вариантите тук са два, или да се прикачи сканиран документ, или да се генерира такъв директно от системата, който ще ви покажа как се случва след малко. В активи виждаме служебната техника, с която работя, лаптоп, клавиатура, мишка, че те са в потреба, в случай, че нещо се случи и трябва да ги върна за ремонт, това също може да се отрази в системата. Визитката е това, което видяхте по-рано. И в други виждаме най-сензитивната информация за всеки служител, информация за неговите физически данни, в случай, че се използват му форми за адресът, за настоящата лична карта, банковата сметка, на която се превежда заплатата му, също лични документи, шофьорска книжка и други. Като тук могат да се водят и различни бележки, които смятате, че са необходими. И последното бутонче са нашите напомнения, което е една много полезна функционалност по отношение на изтичащи документи, които трябва да бъдат подновени, ако даден служител в предизвестие или пък му изтича изпитателния срок и съответно трябва да има някаква промяна в заплащането, те е лесно да се въвеждат. Да речем, тук сега ще ми изтича изпитателния срок. И мога да избера кой да получи това напомняне всъщност, дали да съм самата аз като крайен потребител, дали да му бъде моят пряк ръководител, човешки ресурси, ръководител на организацията или друг конкретен служител в самата система. След като си избера някой, например прекия ръководител, мога да реша дали тук бъде еднократно или многократно самото напомняне. В тапчето всички можем да търсим конкретни служители по отдели, по служебният им номер. Да речем, сега искам да видя в Customer Support кои са колегите, които са в този отдел. И тук системата директно ми изважда кой е в Customer Support. А следващият изглед е доста по-подробен. С него виждаме абсолютно всички служители, като в случай, че има повече от едно регистрирано дружество към организацията, което може да се добави. Може да си ги филтрирам също и на база от организацията. Мога да избера колоните, които да виждам, в случай, че искам да виждам ЕГН или някаква допълнителна информация. И разбира се, да експортна всичко това в Excel, ако трябва да си направя някакъв вид справка. Преминаваме към организацията и организационната структура, като тук малко ще обясня как се случва това, което виждате в момента, за да се постигне като крайен резултат.
Първо се въвежда самата организация, в случая имаме няколко добавени. Въвеждаме длъжностите към тях, кода по НКПД, ще бъде ли експертна, в случай, че има нужда да се прикачи даден файл, също може да се направи. И след като сме готови с това, трябва да ги групираме по отдели. Тук виждам подробна информация за щатното разписание към съответните отдели, позициите, колко са свободни, виждам колко души са в майчинство, които вземат тези позиции. И оттам отново виждам, че има 62 свободни позиции и колко служители са в майчинство в момента. След като всичко тук е заложено като информация, крайният резултат е това, което виждате, като изгледът може да бъде на база позицията в организацията или длъжността, която е по НКПД. С звездичка отново виждаме ръководителите, а в случай, че някой е в майчинство, виждаме иконката за бебето. Изгледът на този етап също предлага няколко възможности, освен стандартната иерархичен вид на организацията, виждаме и връзките спрямо различните позиции и кой на кого е подчинен, така да го кажем, или ако искате да видите кой откъде работи съответно, може да видите колко души работят в София, в случая в Плевен, Варна или дори извън страната, ако имате такава практика. Следващия етап е документи, но бих искала да го оставя за финал и ще мина през активите. Едно важно уточнение тук е, че в ProfileGuru имаме специална роля, която отговаря всъщност за тези активи. Може да е повече от един човек, разбира се, като този човек има правото да разпределя и да зачислява активите към всеки служител. Тук мога да си ги видя и по вид, ако искам, колко лаптопа има, колко мишки, по статус, в случай, че искам да направя справка колко са върнати на склад или съответно има някаква щета, която трябва да се обяви за брак или за ремонт и колко чакащи потвърждения, тъй като системата предлага функционалност за за процес по приемо-предаване. В случая аз имам правото да зачислявам и да зачислявам на даден колега, колежката Илиана, която трябва да влезе в своя профил и да приеме даденият актив. На обучение отново, тук мога да видя своите обучения за различните периоди, мога да видя тези на екипът ми, ако искам да проверя кой обучение е имал, да речем, за миналата година. Няма никаква. Или абсолютно всички обучения, ако искате да проверите дадено важно обучение в организацията и колко служители са го преминали, или даден служител, да речем, колегата Георги Цонев, и да видите, че той има доста обучения през годините и се е специализирал в работата си. Като цялата тази информация отново може да се експортира в таблица в Excel. В представяне отново мога да видя какво имам като цели и оценки за конкретната година. В случая това е информацията, която видяхме в моят профил. Или пък да видя какво се случва при колегите ми, да речем за миналата година. Виждам, че колегата Найден имам едно обучение. Цел, извинявайте. И съответно мога да проверя всички в организацията, пак по дадена година. Да речем, искам да видя целите за миналата година. И виждам тези на тапчето за оценки работи на същия принцип. Ако искам да видя целите, които съм имала за миналата година, за цялата година, оценките, извинявайте, виждам тези, които видяхме в профила ми, по същия начин на моите колеги. Мога да избера различен период, да речем този. Като информацията тук също може да се преобразува в един експорт и да бъде в таблица в Excel. Системата предлага и различни видове справки, като най-общите, които виждате в момента. Колко служители има регистрирани, имаме 136 профила, колко свободни позиции има на база щатното разписание, което ви показах малко по-рано. Изчислява се текучество на база колко служители са напуснали, процентовото съотношение между жени и мъже в компанията, средната възраст,
колко часове средно са прекарани за годината в обучения, колко средно са годините в компанията на база стажът, който имат служителите, каква е средната заплата, разходът за работодателя и средната брутна заплата. Като в предефинирани вече имаме няколко зададени критерия за справки. Можем да видим служителите в организацията спрямо началната дата, в която са поступили в компанията, спрямо техния статус. Да речем, трябва да си направя справка колко души са освободени за даден период или колко са в майчинство. Искам да видя колко са в изпитателен срок. Или пък да ги подредя на база стажа им в компанията, да видя кой работи най-отдавна в компанията или кой е най-новият ми колега. И в бивши служители виждаме абсолютно всичката информация и за напусналите освободените, тъй като тази информация трябва да се пази в системата и също може да се експортират тези данни. Тук виждаме и справка на база на възнагражденията, мога да видя всички, мога да ги групирам по отдели, по позиции, примерно да видя коя е най-високо заплатената позиция в организацията или да видя бонусите на колегите. Същото се отнася и за придобивките, пак могат да са повичили абсолютно всички и за знанията. А на други виждаме малко по-разчупена справка. Ако искаме да изпратим подарък на колега, да го зарадим с картичка или с цвете, тук може да видим кой кога е рожден ден, да видим какво е съотношението на зодиите в организацията, тъй като това е доста интересна тема за хора. И да видим отново годишнината в организацията, ако се изпращат пак някакви подаръци, картички и се отпразнува годишната в организацията. И сега се връщам на документи. Като изгледате тук отново са два. В общи документи може да откриете правилници, някакви инструктажи, които касаят абсолютно всички служители. А в индивидуално вече може да ги търсим отново по тип, ако искам да видя всички удостоверения, всички договори, всички анекси, или пък на конкретен служител, ако искам да видя на колежката Искра или на някой друг. Мога да си ги филтрираме по период. Но една от най-ефикасните функционалности, което предлага всъщност Profile Guru, е генерирането на същия вид документ за няколко души. Да речем, че сега искам да генерирам анекс или някаква декларация за няколко колеги. Отново мога да си ги избера и виждам в списъчен вид прямо компанията, но аз в случая ще потърся директно колегата Зателин, който видяхте по-рано. И колежката Мария. И себе си да речем. Свирам тези трима потребители тук и продължавам. Като в следващото меню мога да си избера какъв документ искам да генерирам на база предварително качени шаблони, които се намират в самата система. И сега решавам, че искам да генерирам декларация съгласие електронното досие, което е темата на нашия вебинар днес. И на следващия екран системата ми казва, че автоматично ще генерира тези документи, тъй като в самия шаблон има лейбъли, които взимат стойностите от самите профили на колегите и ще ги заместят автоматично, т.е. ще попълнят автоматично имената, длъжността, егенето и друга важна информация в самия документ. И тук виждам, че са генерирани различни документа с техните инициали и съответно мога да си ги изтегля на компютъра, ако искам да ги имам като файл. За това давам думата отново на колежката Ивет, за да преминем и към процеса по електронно подписване на документите. Ахи, благодаря за подробната демонстрация. Искам само профилактично да попитам дали се вижда екрана ми. Виждаме. Чудесно, благодаря. След като разгледахме възможностите на профайл, е време да ви представя и DigiSign, която система можете да приемете и като електронен доставчик на документи. С нейна помощ можете да изпращате и подписвате документи в рамките на минути, а не дни или седмици, като елиминирате изцяло ръчната обработка и логистиката на хартиените документи. DigiSign работи с всички квалифицирани доставчици на електронни подписи в България, одобрени от Комисия за регулиране на съобщенията, но за това ще поговорим в следващия слайд. В заключение можем да кажем, че разработката и поддръжката се реализират според най-високите стандарти в индустрията.
Както знаем, аналогът на обикновения ръкописен подпис в света на компютрите се нарича електронен подпис. И точно както ръчният подпис се използва за удостоверяване на идентичността на човека, така и електронния се ползва за абсолютно същата цел. За ръчния подпис обаче може да възникнат много съмнения относно това кой, кога и при какви обстоятелства го е положил, при това в някои случаи доста основателни, но при електронния подпис се прилага относително проста, но много сигурна технология, която гарантира две неща. Че електронният документ не е пипан след като е бил подписан и че документът е подписан точно от човека, който пише, че го е подписал. DigiSign предлага няколко варианта за електронно подписване на документи. Първата опция е подписване с облачен квалифициран електронен подпис, който е облачният еквивалент на КЕП, при която цялостният процес се случва през вашето мобилно устройство. От издаване на нужното удостоверение, през полагане на подпис и до проверка на вече разписани документи. Втория вариант е подписване с добре познатия вече на българския пазар квалифициран електронен подпис. Теглим документа, полагаме подпис на флашка и го връщаме обратно към системата за съхранение. За третия вариант ще поговорим малко по-подробно в следващия слайд, така че съвсем накратко за него. Подписване на таблет през DigiSign също е възможно, като тук системата записва конкретни биометрични данни, а процесът отново е бърз и лесен, като смятаме, че тази опция е най-подходяща за организации, където служителите не боравят често с умни в кавички устройства. Чрез усъвършенствания електронен подпис може да се валидира идентичността на подписващия, както и да се гарантира целостта на документа. Като този вид подпис отговаря на три критерии. Да е уникален и лично свързан с подписващия, да може да идентифицира подписващия и да удостовери неговата идентичност с висока степен на сигурност и да гарантира, че всяка промяна в документа след подписването му може да бъде проследена. Или с други думи, подписът е свързан с документа по такъв начин, че всяка последваща модификация е откриваема. Разбира се, има множество начини да се ползва усъвършенстван електронен подпис в практиката, така че сега ще обърна внимание на един от тях, а именно подписване с двустепенна идентификация посредством имейл, мобилно приложение или SMS код. Този вид гарантира идентичността на подписващия по два независими канала, най-често посредством комбинация от електронна поща и SMS. Когато знаете адреса на електронната поща на потребителя и неговия телефонен номер, можете да изпратите на пощата адрес, на който да може да се прегледа документа за подпис и при потвърждаване на желанието документа да бъде подписан, на телефона се изпраща еднократен код. Кодът трябва да се въведе на екрана с документа, след което се извършва и самото подписване. За съжаление, не всички документи могат да се подписват отдалечено и за ситуации, в които може да се положи подпис на място, подписването върху таблет е, може би, най-добрия вариант. В този случай през DigiSign може да се изпрати електронния документ към избрано устройство. Signatus е продукт на Anasoft, който дава възможност при подписване върху таблет да се запази изображението на подписа и биометрични данни от полагането, като наклон, натиск и скорост на изписването. След подписване на таблета, документът може да бъде изпратен и за допълнителни подписи по други канали, като по този начин може да има комбинация от няколко вида електронни подписи OCEP, CEP и UEP. И всъщност за какви ситуации е подходящо това подписване? Ами най-краткият отговор е договори, приемо-предавателни протоколи, инструктажи и всъщност всяка друга ситуация, при която полагането на подпис трябва да се направи на място. Тук отново давам думата на Ехинора, която ще демонстрира DigiSign и няколко от начините за подписване. Ахи? Благодаря ти, Иве. Отново споделяме екран. Дали виждате? Да. Благодаря. В случая, както показах преди малко, генерирахме една декларация на колегата Детелин и затова влязох в неговия профил, за да ви покажа. Ето, че виждаме на 12.3, че се е генерирал този документ. Всъщност да го изпратим за подпис. Просто натискаме бутончето DigiSign и изпрати за подпис. След което виждаме, че статусът на този документ автоматично се промени на очаква подписване и по страни виждаме, че е чакващ.
В DigiSign накратко отново влизаме с имейл и с парола, нищо по-различно от профайл, само ще рефлечна да се появи този документ. Имаме няколко изгледи, моите документи, в случая ще са документи, които лично аз съм качила и всички документи, които са качени в самата база. Като това е този, който току-що изпратих за подпис. Виждаме, че той е качен от API, което е връзката между Profile и DigiSign. И за да го изпратя за подпис, просто трябва да натисна пак изпрати за подпис. И виждаме, че системата е добавила колегата Детелин автоматично, като е направила проверка чрез неговото EGN, което е в профайл. И на канал за подпис виждаме Bitrust, тъй като той има регистрация в Борика и вариант за подписване с таблет. Но в момента ще демонстрираме подписване с облачен квалифициран подпис и ще добавя още един получател, колежката Мария, за да ви демонстрираме още един вид подписване с линк за сваляне, с кепна флашка. Добавяме него. И тук имаме няколко малко по-разширени настройки. Мога да си задам колко дни да трае да се изчаква за подпис от всяка страна. Съответно, след 3 дни тази заявка, ако не бъде подписана, ще бъде изтекла. Ако искам да получа копия или да изпратя копия на подписаните документи на други свои колеги, било то от счетоводството, управител или човешки ресурси, мога да въведа тук техният имейл. И в момента, в който колегите са го подписали, ще получа имейл с този документ. И съответно аз в момента искам да получавам известия за всяко едно действие, кога е подписало първото лице, кога е подписало второто лице. Мога да посоча къде точно да бъдат подписите, като също мога да заложа и парола. Само хората, които имат тази парола, всъщност да могат да отворят заявката. Но сега в случая искам да посоча къде бъде подписът на колегата Детелин. Това е самата декларация, която се генерира от профайл. Взимаме просто име. По-красивичко ще го оставим тук. И натискам изпрати. Като виждам, обработва се 0 от 2 страни. Все още чакаме и двамата да подпишат. Добре, ами аз получих една нотификация току-що на моето мобилно устройство. Може ли само да потвърдим, че и при мен се вижда? Да. Вижда се. Добре, супер. Виждаме една единичка в мобилното приложение на Bitrust. Това, което първо трябва да се случи, е да си впиша паролата и след това да натисна върху бутончето за вход. След като зареди, ми все още зарежда. Още е, че съм на 100% сигурен, че си знам паролата. Да, ами аз влязох, само че не се апдейтва на самия екран. Мисля, че просто самата връзка малко се забавя. Да, супер. Сега мисля, че се вижда. Виждам този документ, който преди мъничко Ахи изпрати към мен, като имам две опции. Мога да подпиша документа или мога да го откажа. Извинявам се за бързината във връзката, но натиснах преди съвсем мъничко бутона за подписване. Това, което мога сега да направя е да си прегледам самия документ, за да съм сигурен, че знам какво подписвам в този случай. Когато кликна върху бутончето за информация най-горе в тясно, мога да видя кога съм го получил, да го прегледам, като документа да ми се изтегли на мобилното устройство, прочел съм го, връщам се назад и кликвам върху бутончето за подпис. След това ще си впиша кода на моето мобилно приложение, който само аз знам. И документът е подписан. В мобилното приложение също така мога да видя всички подписани документи назад във времето, всички чакащи, които вече са нула. И сега тази заявка за подписване от DigiSign вече би трябвало да е стигнала и до Мария. Марийче. Здравейте и от мен. Да, само секунда. Само да потвърдите дали виждате екрана. Да. Виждате.
Да, това е имейла, който съм получила и всъщност той съдържа документа, който трябва да подпиша. Ето тук е връзката, от която трябва да изтегля самия документ. Когато кликна, ми се отваря ето този екран и виждаме първата стъпка, като сега ще натисна бутон изтегли, за да изтегля документа. Аз също мога да го прегледам и да видя дали върху него вече има положени някакви подписи. В случая виждам подписа на колегата Детелин. Следващата стъпка е да положа моя подпис. Секундичка. Така. Ето тук ще положа моя подпис. И съответно трябва да въведа също моя код. Избирам ОК. И ето това е моя подпис върху документа. Следващата стъпка е да се върна тук на тази страница и да кача вече подписания документ. И с това процесът при мен по подписване също приключи. Давам думата отново на Ахи. Благодаря, Миме. Взимам и аз един екран. Ето виждаме, че документът се промени на подписан статуса. Вече не очаквам нищо, не се обърква нищо. И мога съответно да си го изтегля, ако искам да го имам подписан. Ако се върна в профайл, можем да видим, че статусът тук също се е променил на подписан. Малко повече за DigiSign. За всеки документ също може да се установи някакъв изричен достъп, т.е. тъй като всяка компания има различни лица, които отговарят за документите, но не всички трябва да виждат едно и също. Може да се установи изричен достъп и на дадена папка, не само на документ. В случая да речем, че аз искам да вляза в групапката и на действия мога или да я преместя някъде другаде, или тук с стрелкичката да променя. Мога да направя лична, само аз да я виждам, или конкретни потребители, като мога да избера дали те само да виждат или да могат да редактират. В случая тук няма това. Имаме възможност за архивиране, като в архив ще се видят тези документи. Имаме и кошче също където се пазят документите след като бъдат изтрити за определен период от време, да не се загубят веднага в случай, че нещо се изтрие по погрешка. На справки може да видим най-общо казано колко документа са минали през самата система, техният статус, заявките за подпис, през кой канал се подписва най-често. В нашия случай е Bitrust и линкът за сваляне, който демонстрира Мария, както и сигналът от таблиците, които ви представи Ивет. Мога да си направя детайлна справка, подобие на профайл, ако искам да видя всички заявки за даден период, които са подписани в даден канал, или колко документа съм изпратила аз самата, техният получател, кога точно е подписано, ако искам да видя за целия месец какво е подписано. Много мога да си направя справка. С това давам думата отново на Ивет и ви благодаря за вниманието. Благодаря ви, колеги, за показното. Смятам, че беше доста детайлно и полезно. И като вземем предвид днешните предизвикателства за организациите и правните изисквания, смело можем да твърдим, че Profile Guru е правилното решение. В него е покрит целият обхват на системите за управление на човешките ресурси, включително профили, организационна структура, обучения, управление на представянето, активи, придобивки и много други.
А чрез интеграция с DigiSign се дава възможност за директно генериране на документи по шаблон и автоматичното им изпращане за електронно подписване, като по този начин покриваме всички изисквания на наредбата по отношение на начина на съхранение и достъп до документите в трудовото досие. В заключение също можем да отбележим, че с внедряването на софтуер за дигитализиране на HR процесите ще можете да подобрите работните процеси не само в HR отдела, а и в цялата компания. А сега бих искала да благодаря от мое име и от името на целия Guru екип за вниманието и за отделеното време, като насочваме светлината на прожектора към вас и вашите въпроси, тъй като дойде речи на